Gogos tyto po Arsina. A on se to Arsina byla taky sám kot vláda z dvora. Dá-te na prova moderador. A ver. Não tem, mami. Na canal. Nem. No stream, no YouTube. Ah, já bati o link. Estou. Dá na pichinha que eu disse que vou ter que ter. E de um impor. To ne, to ne točno. Eto, ali imam Georgi Petrov in tam točno. Gdje da znam, imam 6 pozdravovatelja. In tam ima najgore strahim. Videli go? Eto, odidi v YouTube, napiši prosto RTLJC230 ali prosto tam imam, napiši Fortnite sezon 3 chapter 2 i kato imam predvid i FIFA 20 Georgi Petrov. Не, просто напиши RTL10234. И там като... И има Георги Петров. Натискаш върху него. И има Fortnite сезон 3 chapter 2 и FIFA 20. Натискаш върху него и пишеш нещо в чата.
Ох, искаш ли да ти пратя линк към стрима? А Георги Петров? Чакай, стой. Абе, пращам ти... Готово, пратих ти линк. Е, натискаш върху него. Ти кое натисна, бе, Гого? Абе, има едно... Аха. Гого, ти си ми на стрима, а не. 20. А, ето го. Георги Петров. Петров, аз съм Петров. Имаш шанс да това ти е стрима преди няколко, преди 13 часа. Не, Мони, няма, няма го. Чакай. От компютър. А, компютър няма сега. Е, той е мъничкия. Моля? Нали няма да се откажеш от гифта? Да, що? Не,
piše ako ne može ti go namera. Išvinjavaj. Eto je. Gogo, ti piši če si na strema. Čakaj. Trsi bo. Šta zatvore? Šta zatvori ga? Ti zatvore, čakaj še ti gospodela. Eto, daj pak, upitaj se pak. Čakaj še prav. Значи, нали има там, където пише заглавието, точно него трябва да натиснеш. А, заглавието? Да. Ти какво си мислиш? А, добре, заглавието. И там ще вкарва? Чакай. Не ме вкарва. Они виждаш, че не ме вкарвала. Они не ме вкарва. Пише, че двама гледат. Чакай. Но все пак ще гифнем батъл пасите. Нали? Чакай. Какво правиш? Точно! Точно това като го напишеш, изглежда най-първото е това. Е моя стрим. Е, на мен каза, че това видео не мога да го гледа. Аз не съм го забранил. Все пак си гифнем батъл пасите, това е хубаво, нали? Чакай. Какво правиш? Амони.
Нич там. Просто напиши Георгий Петров. Георгий Петров. Има надолу. Лайф. Напиши Георгий Петров лайф. Лайф гейминг. И ще ти излезе първия ми стрим и като го натиснеш. Отиваш надолу и цъкаш върху иконката ми. То ти зарежда и има лайв стрим. Стръмото, че няма. Или просто. Цъкаш върху него просто. И да цъкам. Да, ето ти го. И колката някакво чудовище. Да. Не мога нещо. Е, защо пък не можеш туя? Ма то има ли значение? Да. Какво е? Еми, трябва да влезеш. Ох, чакай, ще спра този стрим и ще пусна нов.